Всички се чудихме кой мести копчетата тук на абсорбатора, но явно хлебарките го правят. Особено това, което е крушка, също е номер 8. Това изглежда и тяхния изход. Това е аспиратора на кухнята ми. Това е хлебарка, която е минала през комина, през отдушника и през развалените ми копчета се опитва да излезе и да падне в манджата ми. Естествено, аз няма да позволя това и сега, както така е заклещена, ще я изпържа с запалката. Това е най-малкото, което мога да направя. Тя е доста добро парче. Прави се на умряла, но това, нали, естествено ще е докато пусне пламъка. О! Вече е умряла. Значи доста време е стояла в аспиратора ми. Това няма да ми спре да се погавря с нея. Почти като пилешка. Устата ми се напълниха със слюнка. Нещата започват от тук, от аспиратора. Гледат да плюскат от манджата. А самите тръби са тук отгоре и отиват тук в този комин. И така.